Крис, боже, до сега те търся из целия хотел. Къде ходиш? Тате, запознах се с тези момичета. Здравейте, момичета. Ами, защото нали отиде да пишкаш, пък викам, какво остана по голяма нужда ли отиде? Излагаш ме. Абе, излагам те. Айде отиде от туалетната, ще чакаме с майките, сестра ти, хайде. Айде, момичета, той после ще дойде. Тате, там са момичетата от вчера. Момичета, здравейте. Искате ли да поиграете с Крис? Там една площадка, има парзалки, люки, си играйте. Само трябва да го намажа просто с слънцезащита, че да не изгори все пак. Чига ме излагаме, тате, прекали вече. Излагам, бе, Крис. Къде отиваш? Къде? Крис! Тате, да знаеш, че отивам да се разходя с момичетата из хотела, така че тръгвам. Супер! Момичета, здравейте! Заедно ще излезете, между другото има мини диско, може да отидете на мини дискотека. Сестра ти вчера беше на тази дискотека. Чига, бе, тате. Чак, какво? Много ме излагаш напоследък. Аз те излагам. Аз те излагам? Да. Добре, айде, заминайте. Чакай, Крис. Добре, момичета, извинявайте, все пак не го познавам. Не знам какво се случи с него, така че на 20 минути искам да ми звъниш, да съм сигурен, всичко е наред. На 20 минути телефона, тате, добре съм. Тате, няма да ти се обажда на 20 минути, това вече е прекалено. А ти искаш да ти взема лаптопа за винаги? Добре. Айде, изчезвай. Чао, момичета.